Давай, че господин Трифонов. Ало? Какво? Да. Какво? Господин Трифонов, Ванката тук е! Ванката тук е да го питам нещо. Моля ти се. Жена ми се обади. Пръче си е закачил макарите на оградата и ще ги скъса всеки момент. Ванка! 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 Жената се обади. За какво ти е Ванката? Пръча на село Пръче си е закачил макарите на оградата и ще ги скъса всеки момент. Мога ли да отида? Ванката с какво ще ти помогне? Ама той да ме закара до това. Да Пръче ще ги скъса всеки момент. Аз исках нещо друго да те питам. Какво? Исках друго да те питам, Ти ама... ме питаш, Пръче ще скъса макарите всеки момент, ако не скъсаме ми само един. Ванката, като дойде, какво ще ти помогне? Ще ми палне, когато отиваме за село. Пръче си е закачил преди 2 часа макари. Разбрах кой какво си е закачил! И ще ги скъса всеки момент. Защо крещиш? Защото ще остане без макари. После кой ще опожда? Аз, освен на катаджия, съм и фермер. Добре, дай да не говорим. Аз мислих да ти пусна една... Ванка, яла, бе. Ванка! Чакай, бе, нали аз го викам? Седни малко. Ела, седни. Не се бе, ела. Сядай. Седни. Жена ми се обади. Сядай, седни. Сядай. Чакай малко. Чакай само да му кажа. Жена ми се обади. Пръче си е закачил макарите на оградата, ще ги скъса всеки момент. Ще можеш ли да ми помогнеш да ме закараш до село, да откачим на Пръче макарите? Благодаря ти. Това бяха Иван Атанасов, Ванката и майор Костов. Излизай!